На 14 октомври 2012 година световните информационни агенции излъчват сензационна новина. Австриецът Феликс Баумгартнер, защитен от високотехнологичен скафандър, се издига с балон пълен с хелий на 39 км над морска височина в стратосферата. Скача от него и след 4 минути и 19 секунди благополучно се приземява с парашут. Става първият човек, преодолял при свободно падане звуковата бариера. Значимо постижение наистина, което обаче е струвало 50 милиона евро. Но не са много хората, които знаят, че наши парашутисти са поставили изключителни рекорди, също скачайки в стратосферата, още преди раждането на Баумгартнер. През 50-те години на 20 век България се добива с трима световни рекордьори по височинни скокове. Полковник Стефан Калъчиев, майор Иван Крумов и капитан Чавдар Джуров. Всички те скачат от люка на бомбардировач, защитени само от пилотските костюми и шлемове. Особено впечатляващи са постиженията на полковник Стефан Калъпчиев, който в далечната 1958 година, без специално оборудване, успява да оцелее при скокове последователно от 12 000, 13 500 и 13 730 метра. На практика той е изпитвал същите усещания, които имал Баумгартнер, и то без неговото скъпо струващо защитно оборудване. През 1966 година Чавдар Джуров скача с парашут от 15 413 метра височина с незабавно отваряне на парашута. При този скок от стратосферата температурата е минус 65 градуса и даже кислородният апарат и специалният костюм не са кой знае каква защита от екстремните атмосферни условия. Световен рекордьор е и майор Иван Крумов, който през 1966 година катапултира от задната кабина на самолет при височина 15 963 метра, като отваря парашута едва на 710 метра на земята. Но още по-голямо предизвикателство за преодоляване се оказват парашутните скокове от пределно малки височини. Някои от изключителните постижения се дължат на героя на този филм – летеца, конструктора, математика и кандидата за космонавт Георги Йовчев и неговите сподвижници. Роден през 1945 г. в Пазарджик, той завършва английската гимназия в София, после записва специалността физика в Софийския университет с профил математика. Продължава образованието си в Висшето народно военно-въздушно училище Георги Бенковски, където започва да конструира управляемия парашут УП-9. През 1970 година е приет за редовен аспирант във Военно-въздушната инженерна академия Жуковски в Москва, където разработва дисертационен труд в областта на аеродинамиката и придобива научната степен доктор на техническите науки. През 1976 година УП-9 е приет на въоръжение в българската армия и неговият създател лично участва в скоковете от височина едва 60 метра, заедно с още петима изпитатели, което по същество е нов световен рекорд. Казват, че времето затрупва спомените за всичко. Но това би било несправедливо, когато става дума за стореното от Георги Йовчев, наричан от онези, които са го познавали свойски Йовата. За живота и дейността му е най-добре да чуем разказите на неколци на негови съвременници, които са го познавали отблизо. Георги Йовчев го познавам още като курсант. Първата ни среща, свързана с парашутизма, е по време на скокови с курсантите в Долна Митрополия. С УП-9 в България са изпълнени скокови от малки височини.
6 парашутисти изпълняват скокове от 60 метра за 6 секунди. Предизвикателството за това, тия скокове, беше една статия, помесена в списание Криля Родина. Под заглавия 50-113. 50 парашутисти скачат от 100 метра и се приземяват за 13 секунди. Скоковите от с малки височини се изпълняват без запасен парашут, понеже няма време да се използва. Защо скочихме от 60 метра, не от по-малко? Когато изпитахме парашута с манекен, манекен е брезентов, нали, пълен с пясък, от 80 метра се разтвори, от 70 също, от 60 също, но от 50 метра височина манекена се оттари в земята и пясъка се пръсна. Значи, минималната височина за скокове с този парашут е 60 метра. По схемата 50-113 в България се скочиха 6 души, 6-66. Отстъпахме на руснаците само по броя на парашутистите. Аз съм убеден, че ако бехме поставили задачата да скочат повече хора, те щеха да бъдат повече от 50. Тук няма кой знае какво майсторство, има риск, но парашутът е толкова сигурен, че всеки би решил да изпълни такъв скок. Вие сте един от хората, които са познавали много отблизо Георги Йовчев, Йовата. Разкажете ни за него. Йовата беше уникална личност. Ние знаем, че всеки човек е уникална личност, но той беше особено в това отношение. Притежаваше висок интелектуален потенциал, ерудирана личност беше, имаше задълбочени познания по природните, физико- и математическите науки. А като характер беше също човек-образец, бих казал. Добър, доброжелателен. Той беше, се откоряваше с едни черти, които все по-трудно се срещат. Голямата му доброта и неговата пособична скромност. А винаги беше готов да помогне. Имаше развито чувство за хумор. Шегуваше се. Това е черта на силните характери. Беше влюбена в небето, както всички ние от неговия випус, пък и всички лици и парашутисти. Той мечтаеше да лети, както всички ние летяхме искахме да летим на свръхзвукови изтребители. Неговата целеустременост беше подчертано това в него. Затова той беше всестранно развита и търсеща личност. Имаше научен потенциал и като конструктор на бъдещия парашут. И това го отличаваше от нас. Неговото присъствие в Софийския държавен университет му даде много висока подготовка в физико-математиката, където той беше една и две обиколки преди нас. Разбира се, аз го приличавам на български икар, защото той е вечен стремеж на човека към непознатото, към магическото, към недостижимото, към съвършенство. Той беше образец в това отношение. През 1978 година Георги Йовчев е номиниран в финалната четворка кандидати за първи български космонавт, но отпада от групата след специализираните медицински прегледи в Москва. Ето какво си спомня за това време първият космонавт на България, Георги Иванов. Преди повече от 40 години се запознах с Георги Любенов Йовчев по време на подбора тогава за кандидат-космонавти българи от българските военно-въздушни сили. Отначало подбора беше медицински. В него участваха повече от 600-650 колеги лица от цяла България. В военно-медицинска академия на следващата година, това е 1977 година, март месец, ни събраха, останали бяхме 20 човека след първото прецеждане. И Георги Йовчев беше с нас, съответно. След това
тази група останахме 8 и изчакахме до лятото на 77-та година и дойде комисия от Съветския съюз, също медицинска, която по документи и прегледи определи 4 човека от нас да заминат за Москва. Това на първо място беше Георги Любинов Йовчев, на второ място Иван Наков, Александър Александров и моя милост. В Москва бяхме настанени в Централния научно-изследователски авиационен институт до парк Соколники. И там отново един месец продължителни медицински прегледи и изследвания. В малкото свободно време сутрин спортувахме, след това прегледи, след обед се разхождахме из парка на Соколники. Там се спрелетелихме, защото бяхме само четиримата. Естествено, не се познавахме до тогава, тъй като бяхме от различни поделения. Георги Йовчев изпъкваше с това, че ме очудваше мен в началото, че такова младо момче е учил първо в Софийския университет математика, второ завършил нашето училище, завършил Академия Жуковски в Москва и беше кандидат на науките. Също така много за мен беше интересно, че е създател на уникален парашут за скачане от малка височина. През това време Георги Йовчев личеше, че той има много добре развито чувство за хумор. С него се разговаряше лесно, беше достъпен и се сприятелихме просто. След това не искам да звучи като клише, но аз в него виждах човек от български военно-въздушни сили с като всестранно развита личност. И съм щастлив, че съдбата ме събра с него. През 1981 година Георги Йовчев завършва Военна академия Георги Раковски с пълно отличие и златен медал, където още след първи курс започва да преподава аеродинамика на своите колеги-курсанти, което се случва за първи път в нейната история. Междувременно продължава да лети на 4 типа самолети, извършва над 500 парашутни скока, като работи и по още една дисертация, свързана с оптимизацията на траектории на парашутни системи. Междувременно се оженва и му се раждат 2 деца – дъщеря и син. Йовата имаше заложби на научен работник и той много сериозно ги разви. За да кажа какви са неговите постижения, може би преди това трябва да се спра на някои предварителни предпоставки. Показаме около 20 книги по математика, по физика, по аеродинамика и той непрекъснато изучаваше тази литература, която по-късно му помогна за неговите конструкторски умения. В резултат на тази фундаментална подготовка, той се открояваше дори сред колегите си курсанти. На един от тежките изпити за летците, той се казваше въздушно-стрелкова подготовка и интердисциплинарна дисциплина, Йовчев, освен отговора, който дава по конкретните въпроси, развива едно понятие, то се казва обемна плътност на вероятностите на попадения и поражения с тройни интеграли. Материал, който не му е преподаван. Преподавателът силно се очудва, остава възхитен и дори приписва от доската неговите математически обосновки. Той изпреварваше своето поколение и своите съвипусници в научните си виждания, в своята професионална подготовка. Като преподавател, Йовата веднага се открои в военната академия. Той е завърши през 81-ва година с отличие и златен медал и беше оставен там за преподавател по аеродинамика. И интересното е, че той даже като слушател в академията
Поради това, че почина преподавателът по аеродинамика по околник Атанасов, втори курс слушател почна да води занятията с първи курс. Защо? Защото е кандидат на науките по старому сега доктор в областта на аеродинамиката и професионалната му подготовка е в тази област. Той слушател водеше занятия на своите по-малки колеги. По-късно той като преподавател такива интересни лекции изнасяше, че проявяваха интерес към неговия материал и хора от други специалности. Той просто беше блестящ като преподавател. Но така се случи, че когато бях самия аз аспирант в Военновъздушната инженерна академия Жуковски в Москва, се запознах с един от обучаемите, който беше летец-изпитател и искаше да получи инженерно образование. Изведнъж този мой приятел изчезна за един месец, върна се и каза: бях на прегледи за космонавт. Не успях да ги издържа, но в съседната палата бяха четиримата българи. Ти познаваш ли Георги Йовчев? Казвам, разбира се, от студентските години го познавам. И той казва: ние такъв интелектуален тип летец нямаме в нашите ВВС. Казвам: ти сериозно ли говориш? Да, казва, такива хора с такава даденост имаме между борт инженерите, които са конструктори, които работят в конструкторски бюра, и те са двама-трима. Йовата съчетаваше качествата на летеца, на бортния инженер и на научния работник. Парашутът УП-9 е на въоръжение в армията ни почти до края на 90-те години на 20 век. Но в началото, поради двама загинали парашутисти и заради променената му конструкция от производителя, започва дискусия дали той е сполучлив. Край на споровете слагат тогавашният 56-годишен заместник министър на отбраната, генерал Борис Тодоров, за когото това е първи скок с парашут, който, благодарение на УП-9, се приземява благополучно на летище Кондофрей. Ето и мнението на още един човек, който също е познавал Георги Йовчев отблизо. Пилотът първи клас, генерал-майор Иван Парапунов. Когато пристигна в училището и когато започнахме учебната дейност, всички се отнасяхме с някакво страхопочитание, когато той дойде при нас, защото вече знаехме някои неща за него, че той е студент, че той е започнал да конструира, че той пише. Но Йовата е един човек изпълнен с доброта. И сега си спомням как към всеки неговото отношение беше. Сложи ръка на рамото и с неговата лъчезарна усмивка попита: как си, братле? Той бе толкова предразполагащ, толкова честен, толкова искрен. Просто не искаше даже да покаже, че той знае много повече от нас. Ние го уважавахме изключително много, защото той по всяко време помагаше на всеки един от нас по отношение освояване на учебния материал. Но оня блясък в очите му, няма да го забравя. Това, което той говореше за авиацията, за космонавтиката, за бъдещето, това е нещо, което за тези години ние просто не можехме да си го представим. Той живееше в един друг свят. Свят свързан с небето, свързан с звездите. И всичко това, което ни разказваше и ни показваше като знание, беше впечатляващо. Аз казах, че още той като курсант започна да работи върху конструирането на парашут. За тогава не си знаеш още какъв ще бъде, но в последствие се оказа, че това е парашутът, който се използваше доста години, но още в самото начало имаше голямо съпротивление по отношение на въвеждането му в експлоатация. То се разбира защо, и то възраженията идваха от Русия като производител на парашута. Ние до този момент използвахме само техни парашути. Въвеждането на един такъв парашут, представяте си, не само за българската армия, а и изцяло във Варшавския договор, какви печалби, най-грубо казано, носи.
Затова действително имаше проблеми и според мен това бяха от това естество, а не по отношение на конструкцията и надъжността на парашута. Потърсихме мнението за личността на Георги Йовчев и оценката за конструирания от него парашут и на сегашния командир на силите за специални операции, генерал-майор Явор Матеев. Този парашут е създаден от български конструктор, от нашия майор Йовчев, Бог да го прости, с който парашутно-разнователните и формированията спецназ тогава, днешните специални сили, основно бяха снаражени. Изключително маневрен парашут за боен парашут. Скачали сме с руски, украински, френски, американски, испански и какви ли не парашути на въоръжение, основно сега на страните от НАТО, но и до ден днешен ние не сме скачали с по-маневрен и управляем парашут от този парашут. И даже няма да забравя, на 50 годишнината ми, колегите ме изненадеха с един макет, бордния номер на самолета е абсолютно уверен, това е УП-9, това човече, което общо взето прилича на мен, трябва съм аз. Така че това е възстановка на първи ми парашутен скок и ми остава един много мил спомен за цял живот. Ние сме наследници и като българи, и като дух, и като офицери, и разбира се, и като парашутисти. Това са хора, които обичат родината си, поставят го на първо място, искат да служат на родината си, търсят ново предизвикателство. Смели са, но са разумни хора. Парашутизма не търпи немарливост. Тук нещата трябва да са изпипани, трябва да са точни и трябва да се действа прецизно и галантно. Осъзнатия риск води до професионализъм и съвършенство. Който каза, че не се страхува, не е вярно. Георги Йовчев, подластен на поезията, сякаш е предчувствал своя край, за да напише следните строфи. Пилея, казвате, жърта си млада, на вятъра след бързите криле. И свършили изкрещата и клада, следата огнена, но миболетна, като отсечена, обречена ще спре. Забележителната кариера и живот на този талантлив и благороден човек приключва трагично точно на именния му ден. 6 май 1983 година. След авиационна катастрофа със самолет МиГ-21 на летище Балчик. А е само на 37 години. При тях влюбените в небето летящи хора, търсещи границите на човешките възможности, смелостта може да надделее над инстинкта за самосъхранение понякога. И именно тази изумителна способност и жертвоготовност ги отличава от нас, земните хора. Те никога не са били подласти на смъртта, въпреки рисковата си професия. И жертвайки понякога даже себе си, го правят със смисъл да съхранят именно него, животът. Такъв е бил и Георги Йовчев. Той беше идеален в това, което имаше като подготовка и един прекрасен български пилот. Това е вечният стремеж на човека към съвършенство и една изключителна личност, която отдаде живота си за авиацията. Йовчев излетя в Балчик с МиГ-21 и отлетя, защото летците не загиват, а те отлитат. Йовчев не сгреши. Сгреши съдбата, че ни го отне толкова млад, когато беше необходим и за авиацията, и за парашутизма в България. Той ще остане завинаги в нашите сърца. Болката в сърцата на другарите му и на близките, които са обичали този забележителен човек и учен, няма да стихне.
но сторените от него добри и благородни дела ще останат завинаги. И даже времето ще бъде безсилно да заличи спомените за тях, защото животът му наистина е бил като пламък, но съграждащ, съзидателен и светъл.